Земетресение в къщи. Петък след обед е. Мария е у дома и си почива. Тя седи удобно на дивана в хола. Тя си пише с приятели и се забавлява. Започва земетресение. Започва земетресение. Внезапно се чува звук като ръмжене, който постепенно се усилва. Холът и цялата къща се разлюляват. Телефонът губи мрежа. Подът се люлее силно, като се клати настрани и нагоре-надолу по непредсказуем начин. Лаптопът се разтриса. Чува се дълбок, ръмжащ звук. Вещи падат от шкафовете. Отвън се чуват аларми на коли. Мария се чувства много изплашена и не знае какво да направи. По време на земетресение Мария се опитва да остане спокойна. Тя ляга на пода. Тя се крие под здрава мебел, маса или бюро. Държи се здраво, докато траят трусовете. Ако наблизо няма мебел, под която да се скрие, тя ляга на пода. Близо до ниска маса или диван. Прикрива врата и главата си с ръце. Държи се здраво, докато траят трусовете. Мария стои далеч от прозорци, шкафове и рафтове. Те могат да се счупят или да паднат по време на земетресението. Ако няма къде да се скрие, Мария трябва да остане на пода и да предпази важни органи на тялото си с ръце. Започва земетресение. Запазете спокойствие. Скрийте се под здрави мебели. Се здраво, докато траят трусовете. Ако няма около вас здрави мебели, под които да се скриете, седнете до ниска маса или диван. След земетресението. След като люлеенето престане, Мария изчаква няколко минути, за да види дали няма да има вторичен трус. Тя проверява над себе си и около себе си преди да се изправи. Запазва спокойствие и диша дълбоко. Проверява се за евентуални наранявания. Ако има такива, трябва да избягва ненужни движения. Проверява дали чувства болка някъде по тялото си. Мария използва телефона си, за да влезе в контакт с близките си и ги информира, че е добре. Пита какво да прави. Ако телефонът ти не работи, тя оставя бележка, в която посочва къде точно възнамерява да отиде. Безопасно място е парк или широк площад. Такова открито място има близо до дома й. Мария си подготвя чанта с вещи от първа необходимост. Тя взима със себе си лична карта, пари, телефон и зарядно, бутилка с вода и яке в случай, че стане студено. Тя изключва централно електричеството от електрическото табло в дома й. Мария спира и газта. Тя взима приготвената чанта, напуска дома си и отива на безопасно място. Тя избира открито място на площад близо до дома й. Тя пита за инструкции от гражданска защита, бърза помощ, полиция, пожарна и други. Стойте далеч от балкони, от счупени стъкла, от асансьори. След земетресението. Изчакайте няколко минути, за да се уверите, че няма да има последващ трус. Огледайте се наоколо и нагоре преди да се изправите.
Поемете дълбоко въздух, за да се успокоите. Проверете се за евентуални наранявания. Ако имате такива, трябва да избягвате ненужни движения. Проверете дали имате болки по тялото. Използвайте телефона си, за да се свържете с близките си, за да ги информирате, че сте добре, и ги попитайте какво да правите. Оставете бележка, в която посочвате мястото, на което възнамерявате да отидете. Пригответе си чанта с вещи от първа необходимост преди да напуснете дома си.